През 2001 година в село Илиджиево, Егейска Македония, гръцките власти разрушават средновековното богомилско гробище с български надписи от 10-12 век. Тежка техника минава от тук, разравя гробовете, а каменните кръстове с старобългарски надписи са унищожени или изчезват безследно. Гръцката църква нарича кръстовете еретически, а държавата ги обявява за неархеологически обект. Така се оправдава унищожението. А причината е, че надписите доказват българското присъствие в Македония векове преди съвременните претенции на Атина. Още през 19 век българската учителка Неделя Петкова описва надгробните камъни с български текстове в района. А през 1988 година византологът професор Икономидис потвърждава, че тези кръстове са богомилски и са свързани с България. Английският историк Стивън Рънсиман също посочва, че подобни гробища разкриват истинската история на региона. Но след смъртта на гръцкия професор през 2000-та година интересът към тези паметници изчезва. През 2011 година дори българската възрожденска църква в селото е осквернена, защото в камъка й има български надпис. Така последните следи от българското средновековно присъствие в Егейска Македония са буквално заличени от църквата, от държавата и от историята. Истината е неудобна, но тя обаче съществува и с това ще трябва да се съобразяват нашите гръцки, така наречени партньори в съюзите, в които сме, именно Европейския съюз, НАТО и всичко останало. Призовавам всеки един българин да минава от тук, защото тук са погребани българи, още в 10 век. Те са били богомили, което наистина е интересно. А църквата, която е в непосредствена близост, също е българска. Разбира се, че е заключена и разбира се, че в селото към днешна дата са заселени стотици бежанци гръцки от Мала Азия с цел да се заличи българската история. Ние обаче помним, ние обаче знаем, ние сме българи, велико племе, велик народ, помнете си историята. Поздрави на всички!